Европейския съюз близо до вас. Как да учим и работим в Европейския съюз. Как да правим бизнес, туризъм и култура. Как да печелим пари от еврофондовете. Отговорите в Европейския информационен център. Вие сте с Дарик Радио и едно предаване на Europe Direct Габрово. По една изключително важна тема ще получим информация днес. Правата ни като европейски граждани на лекар в друга страна на Европейския съюз. Медицинската помощ и услугите в рамките на задължителното здравно осигуряване, тъй нареченото обезщетение в натура за болест и майчинство, които се ползват на територията на Обединена Европа, са част от координацията на социалното осигуряване и попадат в материалния обхват на регламент номер 883 от 2004 година и номер 987 от 2009. Правилата за координация на системите за социална сигурност не заменят националните системи с една единствена европейска система. Всички страни са свободни да решават кой трябва да се осигурява съгласно тяхното законодателство, какви обезщетения да се предоставят и при какви условия да става това. Европейският съюз определя общи правила за защита на гражданските права на социална сигурност, когато отивате от една европейска страна в друга. Европейски съюз плюс Исландия, Лихтенщайн, Норвегия и Швейцария. Хората с непрекъснати здравно-осигурителни права в България имат право на такива обезщетения и конкретно медицинска помощ, когато се движат свободно в държавите от Европейския съюз, Европейското икономическо пространство и Швейцария. Те имат право на достъп до медицинска помощ при временен престой там, туризъм, командировка, обучение, търсене на работа, на гости и други. Те имат право на достъп до медицинска помощ на осигурени лица и на членовете на техните семейства, които пребивават в държава членка, различна от държавата, в която са осигурявани, както и на планирано лечение извън държавата, в която са се осигурявали. При временен престой за туризъм, при краткосрочна командировка, гостуване и т.н. на български здравно осигурени граждани в Европейския съюз, Швейцария или страните от Европейското икономическо пространство, те трябва да разполагат с валидна европейска здравно-осигурителна карта, издадена от компетентната българска здравно-осигурителна институция, Национална здравно-осигурителна каса. Необходимо е да се знае, че Европейската здравно-осигурителна карта не замества пътническата застраховка и не покрива частно здравно обслужване, не покрива разходи при пътуване в чужбина, специално за получаване на лечение, както и не гарантира безплатно обслужване, тъй като здравно-осигурителната система на всяка държава е различна. Услуги, които не се заплащат в България, може да не са безплатни в друга държава. При възникване на неотложна необходимост от медицинска помощ, българските граждани трябва да потърсят медицинска помощ от лечебно заведение, което работи с местната здравно-осигурителна институция, и да представят своята карта на лекуващия ги лекар или на лечебното заведение, след което те следва да бъдат равно третирани с местните здравно осигурени лица. Целта на тази помощ е да не се прекъсва предварително планираният временен престой в съответната държава. Представената карта дава право медицинската помощ да се ползва при условията, при които се ползва и местните осигурени граждани. Ако местната здравно-осигурителна система предвижда доплащане от пациентите за определени видове медицински услуги или законово регламентирана потребителска такса, тя се заплаща и от българските граждани, като заплатената сума не подлежи на възстановяване при завръщането в България. Ползваната срещу представена карта медицинска помощ се заплаща на лечебното заведение от местната здравноосигурителна институция, а Националната здравноосигурителна каса в последствие възстановява разходите на чуждестранния осигурителен фонд. Съществуват и обезщетения в натура, видове медицинска помощ, за предоставянето на които през време на престой в друга държава членка по практически причини се изисква предварително съгласие между заинтересованото лице и институцията, която предоставя помощта. Целта на това предварително съгласие е да се гарантира непрекъснатост на лечението, необходимо на осигуреното лице по време на престой в друга държава членка. Става дума за жизнено важно медицинско лечение, което е достъпно само в специализирана медицинска клиника или може да бъде предоставено само от специализиран персонал или посредством
специално оборудване. То подлежи на предварително съгласие между осигуреното лице и отделението, предоставящо лечение, за да се гарантира, че лечението е достъпно по време на престоя на осигуреното лице в държава членка, различна от компетентната държава членка или държава членка на пребиваване. Такива специфични медицински услуги са, например, хемодиализа, кислородотерапия, специализирано лечение на астма, ехокардиография в случай на хронични автоимунни заболявания, химиотерапия и други. Когато българското осигурено лице трябва да бъде прието по спешност в болнично заведение, но не носи у себе си своята карта, то съответната болница или осигурителна институция в мястото на престоя може да се обърне към Националната здравноосигурителна каса в България или към съответната районна здравноосигурителна каса с искане, чрез писмо или с съответен формуляр за изпращане на удостоверение за временно заместване на тази карта. Срокът на валидност на удостоверението е за срока на необходимото спешно лечение, но за не повече от 2 месеца. Районната здравноосигурителна каса или Националната здравноосигурителна каса следва да изпрати исканото удостоверение в болницата или на осигурителната институция, с която ще удостовери, че лечението ще е за сметка на Националната здравноосигурителна каса, само в случаите, когато пациентът е с непрекъснати здравноосигурителни права в България. Ако пациентът не разполага с координатите на своята районна здравноосигурителна каса, той може да ги потърси на официалния сайт на Националната здравноосигурителна каса или да се свърже с българския орган за връзка по въпросите на здравното осигуряване, Централното управление на Националната здравноосигурителна каса, на информационен телефон 00 359 2 958 91 16. Когато законодателството на държавата по временен престой предвижда за съответното лечение местните осигурени лица да заплащат предварително на лекаря или лечебното заведение, а след това да получават необходимата помощ, да се обръщат към местния осигурителен институт за възстановяване на разходите, например във Франция или в Белгия е така, същите разпоредби важат и за българските осигурени лица, пребиваващи временно в тази държава. Българските граждани могат да се обърнат за възстановяване на направените разходи към местния здравен фонд или при завръщане в България могат да кандидатстват пред Националната здравноосигурителна каса за възстановяване на разходите срещу представяне на оригиналните финансови и медицински документи от чужбина. Информация за реда на възстановяване на заплатен разход за необходима медицинска помощ в Европейския съюз е публикувана на сайта на Националната здравноосигурителна каса в меню Международно сътрудничество, подменю Европейска интеграция, статията за възстановяване на разходи. На сайта на Европейската комисия е предоставена възможност всеки да направи справка какви са правилата за ползване на необходима медицинска помощ при престой в конкретна държава. Европейския съюз близо до вас. Как да учим и работим в Европейския съюз? Как да правим бизнес, туризъм и култура? Как да печелим пари от еврофондовете? Отговорите в Европейския информационен център.